риба. Както знаете, винаги ядем риба. Мога да ви кажа, защото е тайна. Нека добре, че ви кажа, че ви споделя. Не е толкова важно, е толкова тайно, просто исках да ви изненадам. Не е тайно. Базик се. Ако ядеме на риби, но се натъпах. Да знаете, днеска ядах корнфлекс, риба и следващото. Няма да ви кажа, че много чудесно. И сос направено. Не от дома, а си направено от Майо. От село Яна. Чакайте малко, много се отъпкам тук. Това, тази риба, Николна, зарядена. Който не обича риба, е лайно. Опа! И че ми се излюпи едно яйце. Знаете ли, искате да го видите? Сега ще ви покажа,